И да, приятели, това е втора част и ни останаха 3 химикала и едно лепило. Ето този химикал, той ми е за рождения ден от една моя приятелка и знам, че е от Хеликона. Имам още два, обаче те са в някой шкаф, съм ги пъхнала. Ето този е от оранжа, двуцветен химикал. От тази страна пише розово, от тази синьо. Ето този мини сладък химикал, аз така го наричам, с много цветове. И да, той е от оранжът, а не от Хеликона. Извинявайте, обърках се. И ето това лепило е финалното. Ето, наистина е блестящо. То от оранжа. Дано да ви е харесало това видеоклипче. Се абонирайте за канала, напишете в коментарите